Пред нас стои един от медалистите ни от младежката олимпиада в Нанджин в борба класически стил. Кажи няколко думи за себе си. Ти си за първа година спортен талант на Еврофутбол. Ами да, за първи път кандидатствам в такъв вид формат и се радвам, че ме одобриха. Имам амбиция да стана първи на европейското тази година и тази финансова подкрепа ще ми помогне да постигна целите си. Борбата е доста успешен спорт в България. До година има олимпиада. Имаш ли амбиции за олимпиадата в Рио-де-Жанейро вече за мъже и жени? Ами аз имам амбицията, но ще дам всичко от себе си и какво стане. Вярваш ли, че е възможно това да се случи? Все пак си още млад. Ами няма невъзможни неща. Стига да се трудиш, всичко е възможно. Какво така очакваш като подкрепа от Еврофутбол, освен финансовата част? Ами моралната подкрепа също е важна. Какво е най-голямото състезание, което ти предстои тази година? Ами, тази година има и европейско, има и световно. И надяваме се и на двете да участваме, но ще видим.